И здравейте и добре дошли в GoTube България. Днес, както сте видяли от заглавието, ще давам предикт за Висшата лига. И нека да започваме. На 20-то място мисля, че ще са отборът на Съндърланд. Съндърланд, откакто продадаха Джоб Белингам и съм ги видял, че са в Висшата лига, си знаех на 100%, че ще се върнат в Чемпионшип и си мислех, че ще са като последен отбор. И ги слагам на 20-то място. След Съндърланд слагам отборът на Улвърхемптън. Улвърхемптън се държат на по-високи позиции, но мисля, че продадоха някой и ще изиграе лош шега и съответно ще изпаднат в Чемпионшип. Така, изненадващо на 18-то място мисля, че ще са Уест Хем. Уест Хем последните години не са зле, но мисля, че продаваха Кудос и още някои и мисля, че ще отпаднат, защото това бяха едни от най-добрите футболисти в отбора и съответно ще отидат в Чемпионшип, но ще спечелят. Така, на 17-то място, точно преди изпадане, мисля, че ще са Евертън. Евертън последните години се държат около 13-14, но мисля, че ще спаднат малко и ще отидат на 17-то място, точно преди изпадане. И ключов играч за тях ще е Джордан Пикфорд, който е един от най-добрите вратари на Англия в момента, даже е най-добрият според мен. И да, нека да преминавам към следващия клуб, който е Лийдс Юнайтед. Лийдс Юнайтед мисля, че ще останат във Висшата лига благодарение на няколко играча. Един от тях е Илия Груев, но като цяло предполагам, че Илия Груев ще е един от играчите на сезона и за Лийдс естествено. И се надявам да не отпаднат, за да имаме втора година българи в Висшата лига. Така, на 15-то място мисля, че ще са Бърнли, защото направиха едно много добро попълнение, което може би повечето от вас знаете, а именно Кайл Уолкър. И мисля, че това ще ги подпомогне и ще са 15-ти. Така, на 14-то място мисля, че ще са Манчестър Юнайтед. Манчестър Юнайтед в последните сезони са по-зле и мисля, че този сезон няма да са много добре, но ще качат 2 места или едно, не знам колко бяха от 24-25 сезон, но като цяло ще са по-нагоре. На 13-то място мисля, че ще са Борнемут. Борнемут мисля, че ще са 13-ти, защото продаваха един от най-ключовите си играчи и то е Милос Керкес. И мисля, че ще са 13-ти, а не по-нагоре. 12-то място според мен ще е Брайтън. Брайтън по принцип са по-нагоре, но тази година мисля, че ще спаднат надолу и ще са на 12-то място, като гения на отбора ще е Митома. На 11-то място според мен ще са Фулъм. Фулъм последните години са добре във Висшата лига, според мен. И
могат и да са по-нагоре, но аз предполагам, че ще са 11 и най-добър от тях ще е Адама Траоре. 10-то място, според мен, ще са... Мисля, че са Брентфорд. Брентфорд са окей отбор, но един играч е много ключов. Принцип са няколко, но според мен най-ключов е, ако си отидеш са по-надолу, а именно Бебу. И ако не го продадат, а си остане, ще са около 10-то, а ако го продадат, според мен ще са по-надолу. Така, на 9-то място, мисля, че ще са Nottingham Forest. Nottingham Forest последните години по принцип са по-нагоре, но според мен ще спаднат. И няма да е, смисъл не е толкова много, но с малко ще спаднат. На 8-мо място, вече по-нагоре, мисля, че ще са Кристал Палас. Кристал Палас са един изненадващ отбор в толкова нагоре според мен, но могат да го направят. Имат качества играчите на Палас и мисля, че ще могат да стигнат топ 8. На 7-мо място мисля, че ще са Тотнъм. Тотнъм направиха няколко хубави трансфера. Гипсуайт бяха взели. Кудус бяха взели. И мисля, че ще са на 7-мо място, което е с 10 места по-добре от миналия сезон. И да. На 6-то място мисля, че са Нюкасъл. Нюкасъл са си топ отбор, но както знаем, има слухове, че Исак ще отива в Ливърпул и ако отиде в Ливърпул, според мен ще стане така или така даже. Но за момента мисля, че ще се мисля, че Нюкасъл ще са мисля, че Нюкасъл ще са 6-ти. И на пето място мисля, че ще са Манчестър Сити. Те имат добър отбор, но последния сезон бяха малко по-слаби. Продължи да става в следващия сезон и ще спаднат още. И пето място според мен тях. Или пето място, или надолу. И двата най-добри играчи ще са Фил Фолдън, единия, и Ерлинг Халанд, другия. Естествено, че ще е Ерлинг Халанд, единия. Така, на 4-то място, мисля, че ще са Астън Вила. Астън Вила имат уникален отбор. Както знаем, последната година стигнаха до четвъртфинал на Шампионската лига, което е много добре за Астън Вила. И мисля, че в сезон 2026-2027 пак ще играе Шампионска лига. И да, на трето място най-добрите играчи за Астън Вила ще са Тилеманс и Емилиано Мартинес. На трето място мисля, че ще са Челси. Челси разбиха ПСЖ в финала на Световното клубно. Разбиха Бетис в финала на Лигата на конференции. И според мен в сезон 2026-2027 пак ще играят в Шампионска лига. И може да стигнат нагоре с този отбор. И двата най-добри играча за следващия сезон според мен ще са Кол Палмър и Жоао Педро. И така, вече сме на топ 2. На второ място, според мен, ще са Арсенал.
Арсенал последните години са много пъти на второ място, но второ място е по-добре да изпаднеш или да си надолу, така че Арсенал са си добри и ще са на второ място. Направиха няколко много хубави трансфера и мисля, че ще са на второ място след шампионите Ливърпул. Ливърпул отново ще са най-добрият отбор и мисля, че ще са даже може и да са носители на Шампионска лига, ако се справят добре. Но лигата според мен е тяхна. И двата най-добри играча ще са Салах и Вирц. Просто Арсенал и Ливърпул направиха страхотни летни трансферни прозорци до момента. Пък още играчи могат да вземат, но според мен Ливърпул, ако купуват толкова много играчи, може да ги хване правилото на Барселона 1:3, което няма да е въобще добре за Арне Слот и за всички от отбора. И това беше от клипа, хора. Абонирайте се за канала, харесайте видеото и чао!